Напразно ни пишеме купчина вестници и позиви люти за славна борба. Уви, ние търпиме ужасна авария. Бай Ганю ни знае за прости обесници и спи той безгрижен за своята съдба. Заспива щастлива България. Бай Ганю потъва в сън летаргически. Дори и на сън си не спомня за нас. Мъртвило! Не е ли минал януария? Напразно се мъчим в борби титанически да тласнем родината с момчешка страст. Не иска да знае България. Бай Ганю си спи като египетска мумия. Бездвижен, спокоен, той хърка със стръв, та царят го чува дори от Унгария. А ние вещаем свещени безумия и смутове, бунт, барикади и кръв. Горко ни, заспала България.